Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Мартин Лилов отново повдига темата за гумите във Формула 1. Дали не е по-добре да има повече от един доставчик на гуми? Защо не се променят или изобщо няма ли да се променят най-накрая правилата за задължителното спиране и смяна на гуми? Какво би станало, ако се появи още един доставчик на гуми? Мишлен отдавна са готови, примерно с 17-инчови гуми и така нататък, и така нататък. Не е ли малко глупаво да се случват неща, като спирането на Албан в Австралия, когато той направи спирането си в самия край, загуби позиции. Доколкото ми известно, не се предвиждат, наистина мисля, че сме говорили по тази тема и друг път, никакви промени по отношение на начина на използване на гумите във Формула 1. Остава един доставчик, остава няколко различни възможни опции пред всеки един от отборите за конкретния състезателен уикенд. Смята се, че работата, която вършат в Пирели в последните години, е достатъчно добра и удовлетворяваща изискванията на самата Формула 1. Тази философия с използване на различните типове гуми прави състезанията достатъчно интересни, поне така е философията в Формула 1, прави и надпреварите достатъчно евтини, защото ако има състезания по отношение на гумите, допълнителни тестове, дори те да бъдат виртуални, това пак ще изисква повече време, по-големи разходи и всичко останало. Така че в това отношение не мисля, че ще настъпят скоро някакви промени. Сега играта с някои късни спирания в бокса, в последната обиколка, с спиранията в бокса при виртуален автомобил за сигурност или при реален автомобил за сигурност, тя винаги ще продължи. И това не зависи от факта дали има един или двама производители на гуми. Мисля си, че тази тема ще продължи да бъде обсъждана, тя е горе-долу както квалификацията. Винаги има някакви нови идеи, нови възможности, но всичко остава така, както е в момента. Сега по-скоро концентрацията, която има при следващите уточнения в правилата, ще бъдат в посока на това да се изравняват още силите. Значи, не знам точно по какъв начин ще бъде променено още свалянето на бюджетния таван, облегчаването на отборите, които се намират по-назад в класирането. Такива са идеите на Liberty, а не толкова да се разнообрази формулата с нов формат на използване на гумите. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.